Как да вдигнеш цената на автомобила си с 200 евро за 10 минути? При заснемането на клипа духаше вятър и това доста ни попречи, за да може да използваме лампата, така че ви препоръчвам задължително да няма вятър, когато използвате лампата. Показахме ви нагледно как за 10 минути вие може да преобразите вашите фарове и те да изглеждат като нови. Ако ви искате да се възползвате от този продукт, може да поръчате от вебсайт autocrest.bg на място в магазинът ни в град Плевен, ЖК Строгозя.